Monkey Study. Да, ни тук, ни там, ни тук, ни там, ми, това да. Това, което ми тежи е, не знам кога го установих, на кой момент от тези постоянни пътувания, но носталгия знам какво значи. Поне моето определение за носталгия е, че това е незнанието какво правят твоите близки и познати точно в тази секунда, когато теб ти искаш да си до тях. Мамо! Мамо? Мамо? Мамо, не дай моите си. Майче, не дай моите. Майче, не дай. Майче, не дай. Моите си, майче, не дай. Тате, кажи на майка да не плаче. Тате, моля ти се, бе, тате. Не дай така, бе. Мамо, тате, аз трябва да отида в Париж. Париж, на кастинг. Хайде, път ме чака. Първото нещо, което иска да стане е астрофизик. Просто един ден на Сашо Илиев, защото при него започна тук в Мим студио Алба, така се казваше на времето, беше питал, така на всеуслушание казваше, питаше, кой ще става Мим? И аз дигнах ръка. Да, за добро или за зло, не знам, но взех, че станах. После затова заминах в Париж, защото в един миг исках да опитам от водата, директно от извора на нещата. Че беше Марсо, но и това е много случайно стана, защото ето на как нещата се нареждат. Майка ми, ако не беше франкофонка и учител по френски, нямаше да има познати, които да й дадат адреса на тази школа. И нямаше да отида. Кувар! Ей, сега, идвам! Куфъра го измислихме с един мой любим режисьор. Това е моят режисьор. С него изкласихме заедно при Марсо. Той се казва Константино Раймонди. И един ден той каза, айде да направим един спектакъл за нас. С кой ние? За имигрантите. Ние сме актьори, имигранти. Да говорим за... Айде да не говорим за имиграцията, ами да говорим за миграцията, за това, че сме на път постоянно. Нашия първа обща работа се наричаше Цветовете на пътуването. Сио! Будапешта! А гром се дарива блю! Чек Републик! Праха! Златна праха! За мен е дали си българин, дали си французин, нали? Ние сме европейци. Това искам да докажа с бъдещия си проект, свързан с този спектакъл, който го нарекох този проект «Мимолетни следи». Че вече факта, че няма граници, ни кара да се чувстваме много по-близки един към друг като народи. Няма граници, свършиха границите. Те са някакви изкуствени граници, които казват от тук започва тази държава, от там започва другата държава. Та в този смисъл не искам да си сменям моята си държава, защото някакси това е мястото, където най-добре ми се зареждат и презареждат батериите. Bonjour madame, I am Bulgarian comedian and I am here for casting. 1, 2, 3 for casting. Pardon? Първият кастинг се изразяваше в това да се явя аз, нали, на кастинга. Почуках на вратата, готов, нали, изтопарен. И една жена ми отвори вратата, дребничка беше, значи ме гледаше и така. Аз, нали, се усмихнах, добър ден, бонжур. Тя казва, месье, ви заведе терибъл проблем до дом.
Нали, имате страхотни проблеми с зъбите и... И до тук беше. Та, тия неща с кастинга е... Нали, това е измислицата на спектакла. Автобиографична измислица, че... Това е в чест на всичките кастинги, които са ми затваряли по най-различни причини вратата. Извинете, да бихте ли повторили какво казахте за мога? I must go out. Yes, of course. Тъжен ли изглежда спектакъла? Да, ама не. Защото ако беше тъжен, аз нямаше да завърша спектакъла, нямаше в този момент, аз щях наистина да си гръмна главата. Ало? Ало? Свиленград? Мамо! Да, Герасим се обажда. Да, мама, отвориш, да. За мен спектакъл е просто... Затова завършвам в същата позиция, в която спектакъл започва. Позицията на вървящия човек. Човек, който отива нататък. Кой съм аз? Ки съм Уил? Уе, май! Ки стоиш? Пардон. Аем... А комедианте! В принцип, в момента играя в един спектакъл бял клон, но това не ми е според мен. Макар че и това мога да правя. Повече съм този, дето му счупат главата. И иска да е добър. Повече ми се играе театър на абсурда. Това ми е героя. Това ми е героя. Той, който го изхвърлят на сцената и му казват, айде, прави нещо. И той иска да излезе от сцената, ама не може. Винаги го хвърлят на сцената и ще е там.